Здравейте хора, аз съм Така29 и тук до мен е Кафани и днес ще правим Бимбузъл Challenge. Това означава предизвикателство от тези бомбони. И сега ще го отворим и ще почнем да ги пробваме. Ето ги тук видовете, не знам много дали се виждат. Ще ги сипем тук. Ето това са въпросните бомбонки. Да не ги засипем. Ще паднат, какво ще падне. Сега ги делим по цветове. Нали така? Но ако искаш направо. Добре. И се взимаме. Всеки един от нас ще вземе по един и същи цвят бомбони. Едновременно ще пробваме. Един от нас най-вероятно ще учи хубавия, другия най-вероятно ще учи лошия. Но ще видим. Добре. Тути-фрути или миризливи чорапи. Развалено яйце или пуканки с масло. Повръщане или праскова. Кучка храна или шоколадов пудинг. Това какво е? Трева или лайм. Паста за зъби или... Много имаме зелени. Паста за зъби или... синя боровинка. Супол или... Или какво? Това най-вероятно кой цвят е? Тея, оранжевите. Не, това са повръщаното. Това е повръщаното. Както и да е. Какъв цвят? Ще ги разберем. Добре. Предлагам да започнем с зелените, защото те са най-много. Добре. Лайм или трева. Взимаме две зелени. Пробваме. Здраве и пробваме. Трева. Обаче тревата е много вкусна. Моето е сладко. Значи лайм. С тия брекети. Котката. Котката ни тук, мелка. Ще му да ги дъвча 5 часа. Залепват на зъбите. Да я пусна ли? Те стане къпа много дълъг. Нищо. Ти може да видиш? Бомбарите? Клипчетата. Не. Нищо. Тут е по-интересно, като е по-дълъг. Какво? Сега? Много гадно залепват под зъбите. Знаете. Отвратително. Сега, отиде да пробвам. Оцените? Да. Синя боровинка или паста за зъби. Между другото, паста за зъби е много вкусна. Паста за зъби. Съно ям ментова бомбонка. Моето пак е сладко. Иначе е боровинка. Много гадно залепват. Чак ми техна носа. Преди като ги ядах, сякаш паста за зъби беше по-лека, бе. Са много...
Това е, тези са или супови, или сочна круша. Сега го разбрах. Не, да я пробвам и другите. От тези от мръзливите чорапи и тути фрути. Ауц! Развалени чорапи. Моята сладко. Ти лъжеш, бе, Димитър. Как ще лъжа, бе? Я ми хухни. Не пата да зъба удръж. Моята сладко. Много болно се дъвча тя. Ще вземем всичките по един бомбон, защото всичките, ако трябва да ядеш, ще стане много бавно. Клипът ще продължи една седмица. Абе, От кое не сме взели? от развалянето яйце, повръщането и пудинга и супола. Как супол, бе. Още ли го дълчиш? Тъй са. Бимбузел. Кое взимаме сега? Ами, разваленото яйце. Я ми избери което е да развалено яйце. Ето. Той? Да. Сигурен ли си? Не, чакай. Къде ето и бе? Къде са мокрите кърпички? Чакай. Тези са мокри кърпички. А пък тук това са мокрите кърпички. Как разбра? Ами то има жълто на тези, които са... Ето виж, са жълти, а те са бели. Добре. Две тъкмо за нас. По две. Ти какво е? Тя че ми се изтървах мокрите кърпи. Не, това са развалено яйце. Сега от земята ли ще го взема? Дай се го развали. Какъв кавалер. Развалено яйце или пуканки с месо? Сега ако не е развалено яйце... Ама те някой казва, че пуканки с месо и те са на органи. Хубари, давай. Сигурен развалено яйце. Пуканки с масло. Ама не са ли... Малко са объркващи. Това е отвратително. Я ми хухни. Пак. Не е хубаво. Винаги аз се учвам ганите, а ти Да, как става това? Де да знам. Но не е само вкусна. Още ми се рито и ганото в устата. От кое? От разваленото яйце. Ето и дет беше на земята, трябваше да го вземеш. Защото беше развалено яйце. Хубаво. Кое остана? Това и това. Айде. Шоколадов пудинг. Той гадно ли? Шоколадов пудинг или кутишка храна. Да, не знам. Моето е гадно. Усещам го. И аз точно като го отхапя и става... Той е котката ще го хареса. Котка е. Куче е. Ама виж, пак е сладко. Шоколадов пудинг е било. Не, май е... де да знам. Май пудинг да ти казвам. Мен всичко ми е сладко. Хубаво, бързо трябва да ги лапаме, защото има 20 и още колко секунди остава до края. Колко ти лекнат. Смесвам ви пусовете. Да. Едно. Три.
Ами хора, това ще е края на клипа. Надявам се клипа да ви хареса. Ако така, може да дадете лайк, да се абонирате и да не сте така банката, да не изпускате клипа този канал.